Истината зад луксозните кремове за 200 лева. Те не работят по-добре, просто им слагат по-скъпа опаковка. Ти плащаш за маркетинг, не за резултат. И затова 94% от жените преминават към формули като тази. 99% от продуктите в магазините имат по-малко активни вещества, отколкото трябва, за да подействат. Така ти купуваш, но никога не оздравяваш. Нашата формула променя това, защото не прикрива, а лекува. Магарешкото мляко регенерира клетките отвътре, а ниацинамидът заличава пигментациите. Женското биле и оризовата вода изравняват тена, придавайки естествено сияние. 94% успех в клиничните тестове, 0% странични ефекти, 100% реален резултат. Можеш да продължиш да пълниш шкафа си с кремове, които само миришат хубаво, или да избереш нещо, което наистина работи и струва по-малко от обяда ти. Истината е вече навън, просто трябва да я приемеш. Поръчай сега с минус 35% и виж резултатите, които другите крият. Ограничени количества. Следващата партида идва чак след розобера. Следвай линка около видеото и докажи, че си жена, която не вярва на реклами, а на резултати.